Ад Сибел, ад Ямач и Мирач, за техния любим съпруг и баща Ока, от Веселиново, за едно щастливо семейство. Те са смисълът в неговия свят. Ока върви напред, гледа той, семейството пази с обич и спокой. Домът им е пълен със смях и мечти, а щастието в сърцата им блести. Всеки ден започва с детски глас, с усмивки и обич във всеки час. Сибел е силата до неговото рамо, а заедно преминават през всичко. Е готов да даде всичко на света. С усмивка върви, до него Сибел с любовта стои. Ямач и Мирач са радост в дома, те са смисълът в неговия свят. Ока, Сибел, Ямач, Мирач, едно семейство, една обич, един дом и много щастливи дни напред.